Уважаеми зрители, Big Brother търси монтажист, който да се присъедини към нашия екип за голям проект. Нашето предаване е водеща фигура в света на реалити телевизията, предлагайки уникален поглед върху човешката природа и взаимодействието между различни личности. За да осигурим, че нашата продукция ще се представя в най-добрата светлина, търсим професионалист, забележим опит в монтажа на големите проекти. Идеалният кандидат ще разполага с доказана способност да създава зашеметяващи и вълнуващи сцени, като използва техниките на монтажа, за да въздейства емоционално върху зрителите. Той или тя трябва да имат обширен опит в работата с различни видео и аудиоматериали, както и създаването на ефекти и графика, които да засилят визуалното изживяване на аудиторията. Ако сте страстен монтажист, готов да се впусне в тази вълнуваща и предизвикателна област на телевизионното производство, ние ви предлагаме възможността да бъдете част от нашата история. Благодарим ви, драги зрители. Надявам се да ви потърсим.